преди да се отправим към политическата криза с следващите ми гости, поглеждаме към колегата ни Жоро Манев. Защо? Защото 8 дни продължи гладната стачка на сливенския свещеник Иван Янков. Днес се очаква той да я прекрати, но протестът му продължава. Настояването на свещеника, подкрепен от близо 500 миряни, е да бъде признат избора на епархийския съвет за сливенски митрополит. Припомням ви само, че процедурата по избора бе касирана от Светия синод. Сега отиваме към Сливен, където е именно Жоро Манев, който ще ни разкаже повече. Жоро, здравей! Здравейте, лоши метеорологични условия. Това е причината да не сме пред метрополията в Сливен, но протестът на отец Иван продължава. Първо нека да започнем, какво е състоянието ви? Как се чувствате след 8 дни на гладна стачка? Чувствам се, разбира се, обезводнен. Но това е нормално, иначе съм супер. Какво предстои днес да се случи? Протестът ви продължава ли и по какъв начин? Така, стачката приключи, протестът продължава. Защото няма това, което и една стачка вика със своите си действия. Има проблем, дайте да го решим. Не се реши, не се обърна внимание, затова протестът продължава. Сега отивам да взема причастие. Дядо Йоан служи в Свети Николай църквата. Ще отида да пробвам. Вчера отец Евгений не ми дали такова причастие поради някакви причини. Негови си. Сега ще отида да пробвам пак. Това е наместникът на Сливенската митрополия. Очаквате ли да проведете разговор в момента? Водихте ли до този момент? И какво се случи по време на тези разговори? Всичко, което се случи, е минало. Миналото може само да се приглътне, то не може да се изтрие с гумичка. Казвал съм го и друг път. Какво очаквам? Очаквам, разбира се, разговор. Но са взаимни компромиси дори да е, но разговор, в който не те да кажат, ще стане както ние казваме, ти трябва просто да се откажеш. Не може да стане това нещо. Но към този момент има ли, макар и бегли така белези, които да сочат, че ще бъде съобразено решението на епархийския съвет от предстоящото пък решение на Светия синод? Компромисът от моя страна беше да взема причастие, за да не умра от глад. Ето, аз се отказвам от стачката си, не съм самоубиец, не се самопожертвам дори, но борбата продължава. От тяхна страна няма нито едно отстъпление по една прашинка от нещата, за които говорим. Вие искате избраният от вас кандидат за митрополит да заеме така празната към този момент сграда на митрополията? Иначе, що ще ни прикара да избира, ще ни приканва да избираме нещо, ако няма се съобразят с него? Разбира се, че го искаме. Избрахме си го достойно. Искаме си го. Днес влизате и в болница за кратко. По покана на болницата влизам в болницата, защото явно те в болницата, макар да работят с пътеки и това и онова, имат повече милост от нашите митрополити и са загрижени за моето здраве повече, отколкото те. Благодаря им! Благодаря ви. Ще последим и евентуалният разговор с наместникът в Сливенската митрополия, с отец Иван, който само след броени минути отива към църквата Свети Николай, за да вземе своето свето причастие. Благодарим ти, Жоро, за тази информация. Продължаваме да следим темата и в новините. Така завършвам тази жива връзка с лека усмивка.